Здравейте, мили хора! Искам да ви покажа няколко гривни. Ако харесваш естествените камъни и им вярваш в значението и силата им, гледай това видео. Искам да започна с гривна, естествени камъни, цитрин и естествени перли. Все едно си носиш слънцето на китката. Този камък е като сутрешно кафе за душата. Буди, стопля и ти нашепва. Да, можеш. Подходящ е за дни, когато ти трябва малко повече самочувствие и много good vibes. Продължавам с втората ми гривна с естествени камъни принит и сладководни перли. Принитът е като онзи спокоен приятел, който винаги знае как да ти каже: дишай дълбоко, всичко е наред. Мек, нежен и леко мистичен, помага да слушаш интуицията си и да се свържеш с вътрешната си градина. Третата ми гривна е с естествени камъни, гранат и сладководни перли 3 пъти клас А. Гранатът е тотален огън. Ако искаш да влезеш в стаята и всички да се обърнат, това е твоят камък. Действа като вътрешна музика с ритъм. You got this, queen. Перфектен за моменти за любов, страст и малко повече дразновение. Четвъртата ми гривна е с камъни черен обсидиан. Обсидианът е камъкът бодигард. Няма мърдане с него. Пази, заземява и маха всичко излишно от енергийното ти поле. Истината може да е сурова, но той ще ти я покаже деликатно. За дните, в които искаш да си абсолютно наясно със себе си и света. Всички гривнички идват при вас с тяхното значение. Чудесни са за подарък и всички гривни ще ги намерите в сайтът multi-shop.com. Можете да ги поръчате оттам, опаковани красиво. Ще са при вас. Последвайте ме, харесайте това видео и до нови срещи. Чао!